В момента не се гледа дали е виновен Богомир Коцев. В момента се гледа мярката за неговото задържане, а тя преследва няколко основни цели. Първата е той да не се укрие от правосъдието. Трудно можем да си представим, че кметът на Варна ще се укрие от българското правосъдие, докато изпълнява тази своя публична администрация в изпълнителната местна власт. Втората цел на мярката е той да не извърши ново престъпление. Трудно можем да си представим, ако няма някакво тежко продължавано престъпление, от което той не се е отказал да го върши, да настъпи и този факт. И третата цел е той да не осуети по някакъв начин, да не възпрепятства разследването. Нито една от тези цели като че ли не е възпрепятствана. И тогава се задава големият въпрос, защо аджеба той трябва да бъде задържан. Това е нещото, което мен лично ме възмущава и върху което ние юристите трябва да се съсредоточим. А цялата българска общественост може би трябва да разгледа въпроса: имаме ли подобно поведение върху кмет от ГЕРБ в последните 20 години? Имаме ли подобно поведение върху кмет от новото ДПС на Пеевски? И само за да отговоря на този въпрос, ще кажа, че осъденият на ефективна присъда лишаване от свобода български политик е бивш областен управител на Варна. Той успя да се укрие в Нова Зеландия, заинтересован за българското правосъдие. Българското правосъдие не го откри и доведе тук и изтече давността, с която можеше да му се наложи ефективното изтърпяване на наказанието лишаване от свобода, демек да влезе в пандиза.